Абе, Котьо. Ето го тук. Ец, къде съм? Оп, към тебе. Чудес. Тук там, при тебе. Нагоре дойде, не? Виждаме съм, мана. Дори го. То, още малко я ще бръкна. Ало, ти къде се стряме? Самчета ли природата ли пъсат там почистват? Ето го тук. Тия специално не. Един калибър. Има и принцип, вътре има до 5 кг в езерото. Шарани. Но често търсите за консумация. Те, тия са си супер.